О, то се червени очи! Боже ти, ти. Ма не, има, защото има, да, има случаи, при които няма как да пишеш на кирилица колкото да искаш, защото аз сега с този новия таблет. А, мога да си вкараш кейборд, не говори глупости. Ами, по принцип да, GTA но това е... пак! What the fuck, какво става с компа, бе? О, мъка. Ари. Не знам какво става. Лагва! Накъсва! Откъде не знам какво е? Е, на мен и беше така миналия път. И там, като играх GTA. Ето го там. Ама на мен ми беше... Да, на мен ми беше също. Оцелихте. Ти поне имаш тук пистолетите. Аз където имах пистолета, всички ги виждаха снайпери. Е много интересно. Умрях. Сега да кажа, че няма късмет на петък 13. Аз па имам. Не, всъщност горе-долу нямам, защото... Добре, защо така лагваме? What the fuck, бе? Аз... Купи си нов, ако искаш, ще ти плача най-много 30 лева. Много ти обичам чата. Здрасти, кога започна GTA, защото искам да вляза да играя и не искам като вляза ти да излезеш. Кога си започна GTA, до кога ще играш Правя това и още две състезания излизам. Даже може и да няма състезания. Да. О-о-о-о! Мерси, че ще издани. Аз винаги се чета, така че... Аз обичам да се Аз чета. след малко просто ще изляза. Точно заради това лаква, да. Защо? Няма тук да чакаш ти пари да Значи... Шибам GTA. Питате, що ти лагва, но той ако знаеше... Ох, запалих се като бумбу. Като какво? Бумбу. Пак не чух. Бумбу! А, маш... аз го чувам с Б. Не, че ти му чата. Аз му чета чата, само да ти отговарям. Не му чета на лисичко. Ама... Основното, всичко Еми горе-долу. да, аз ако тръгна да чета всичко, трябва да чета през 2 минути да не мъквам. Ма за тази работа ще си върши работа през. Между другото, гледах му записа от вчера. Кой запис? Едно, като той говори бързо. А! Къде ти му беше писал в чата. Каза ти да си занесеш компа на ремонт. Трепа ги! Дори слак ти пак си номер едно. В момента съм номер две. Дори слак ти пак си номер две. Така, двойна ли? Умрях. Проблема е, че ние играме... Какво е това, бе? Четирима на двама! Ебати честната игра! Може си вземаш няколко протокала, така да се подсилиш. Гледам, че има сергейки. О, фак, то схвърля бомби ли, бе? Не изоставаме кой знае колко. Мога да ги убиеме. Тук как да се кача? О, миниган! А, с О, крипто той се миниган! занимава. О, Той си крип. миниган! О, миниган! Защото той знае кой е в старото крип. Име райфона! Какво? Уби ме. За някакъв айфон чух. Райфона ме! Еми на мен само айфони са ми главата. Аз съм с бисерала. Добре, по принцип. Може да спечелиме тази игра, но много трудно.
Браво, бе! Не съм чете, че съм твоя тикори. Кое? Че те са две и... Не знам точно на кой това е долу... Кръвчица! На теб не ти пречи, като си говори с чата? Не. Добре. Пречи ми тъпя лак! Е, той на мен ми пречи, аз затова не играя GTA. Ама той аз играл това тъпто бъркма тук, картофска работа. Вече само за парно мога си го ползвам, между другото. На зимата няма да има нужда да си пускаме климатика. Само ще пускам лаптопа, пускам GTA или Арк, най-добре Арк да пусна. То спич къде, не го виждам. Остава на една. Добре, чувам стъпки, че не го виждам. В нашия зам... О, в гръб, мазно! Ти, какво се разпя тук? Какво ще има, защото сега дойде... Ми аз сега дойдох, така че какво ще има? GTA Culling, все едно не съм написал във Facebook страницата. А, бе... Facebook страницата дори аз се тичата, така че... Не! Да? Не, честно, на него лага не му толкова с голям, аз не мога да играя. Ти така си мислиш, защото стоим с 30 FPS. Играта ми върви под 30 FPS. Ти Майнкрафта вчера ми вървеше с 0 FPS. Паднах! Говори. Паднах! Къде си бе, бро? Сега че я ще разпея тук. О, Джизус. Ние в момента водиме между другото, what? Мост печем. Някъде съм се сгубил едната... А, ето. Игра си с една лепенки. Не! Умрях. Остава не много време. Трябва да се стегнем малко и да ги биеме. Като гледам, вие почти ги биете. Ама стига сте ми викали дитка, бе, и аз, значи, голяма грешка направих тогава, че казах, че го мразя това. Да. От тогава само така ми викам. То не го видях. За малко може му бием много тъпо, защото блеех. Блееше? Не, в гръб! Мазняр! Скайп дошъл да ми пари да ми давате, няма да ви купям. Така че... Няма как да ви даде. Yes! Ако не ви го даде той... Добре бе! Yes! Ще това дитка няма да го казвам, защото сега се почна спам. Трипл кил. Добре, този човек само... Само той ли ще ме убива, бе? Знам, че нарочно ми викате дитка. Ама това е... Аз нямам канал, тупи да съм дитка. Добре, че поне ти да ми казваш така, че вече щях да съм... Да, аз трябва да съм бати дебила да ти викам така. Да. Ох, то спич. Ма я му измислете на него нещо такова, бе. Защо само на мен? Как мразиш да ти вика? Чакай, защото ще загуба! Не ме интересува! Не ме интересува, после ще кажа. И аз не знам. Пич, върни се. Брат, ти си факан хакер. Ти си факан хакер, заради който сега може да загубиме. Не, не, то ще не се брои, защото... Losing не streak. Не се брои. Оу, фак. Аз говоря с истинско тема, свързано е с това в YouTube. 3 кила разлика. Ама с... Сега той ще убие нашия. Да, аз какво казах? О, добре, нашия ще уби някой. О, в кучето чува ли се? Да. Каква куче не млъква? Е
Как ме уби? Не. Криси! 3, 2, 1! Winners!